Уважаеми слънца, уважаеми гости, уважаеми членове на журито. Прискаме се да бъда млада като вас, но няма как да се случи. Изключително удоволствие е да бъдеш домакин, но е тъжно, че е било 3 дни само. Затова ви давам дума, че ще помислим след този 30 годишен юбилей вече да направим фестивал и той да е 5 дни. Пожелавам на всички вас, наистина тези 3 дни да бяха вашия трамплин в висините. Има 2 нета в нашето мото. Едното е не на страха. Не се страхувайте, защото най-голямата спънка за всеки успех е страха. Мечтайте, летете и избъдвайте с лекота мечтите си. Закривам 30-то юбилейно издание на Поп-рок конкурс Саранде. Бъдете здрави! Ами мисля, че сега е момент да кажа всичко това, което си говорихме, може би, с екипа на конкурса. Искам много да благодаря на екипа, че съм тук, че съм част от тази прекрасна организация, от това жури. Много се радвам, че се запознах с тези хора. Много се радвам, че видях толкова много талант на една сцена. Често казвам, не ми се е случвало до този момент. Затова се възхищавам на всяко едно дете и съжалявам, че няма как всички да са на първо място и всички да получат награди. Искрено съжалявам, много ми се иска, но просто няма как. Искам да кажа на всички от тези, защото и аз на всички тези, които са спечелили, са много щастливи и доволни. Искам да кажа на тези, които не са спечелили. Аз съм била и от тези, и от другите. Знам какво е. Искам да ви кажа, че това е мотивация. Когато нещо не ви се получи както трябва, сега то ще се получи по-добре следващия път, защото вие ще сте работили повече, ще имате повече мотивация, ще имате повече желание да се докажете и да се затвърдите на тази сцена. И не само на тази, но всяка една сцена, на която ви предстои да бъдете.